Добър ден и от мен. Мисля, че всички ги знаем, но все пак да повторим. Везелов, Влади Гаджев. Говоря с това да се изчерпа смисъл. Ако имаме някакви други проблеми, може да се появят днес, надявам се да не се случат, а да може да... За да може да направим добър състав за матча утре. Знаете, Станислав не тренира цяла седмица, но той е мъжко момче и днес ще тренира и ще играе. Други въпроси? Тренере. Господин Илиев, готов ли сте с заместника на Владимир Гаджев в средата на терена и изобщо наясно ли сте с състава за утрешния матч? Естествено, нашите първо опции не са ни много. Второ, това, че сме ограничени в това, че Везелов няма да участва и Станислав трябва да е в защита, ни дава така малко притеснение от тази гледна точка, че Станислав, ако беше средата, липсата на Влади нямаше да се отрази чак толкова много. Видяхте, че в матча с Локомотив София влезнаха в средата Прохаска и Даниел Димов, които се стараха много, но малко при тях няма тая креативност, която има при Влади Гаджев. И затова от тази гледна точка си ни дали притесненията, че ако влезнат тези двамата и ги изберем, играем на нашия стадион и най-важното е, че трябва да играем с топката. И като тяхната сила знаем, че е повече в дефанзивен план, но имаме и други опции. Дори говорим за Христоев, за Вутов, Боби Цонев, Ради Цонев, така че това са варианти. Дори и Старок не игра миналата година, но той пък от контузия идва и няма и не е записал игрови минути, може би месец. Но имаме варианти. Дарик, Дарик. Господин Иллиев, утре се очаква обстановката да бъде, да го кажем така, близо до бойната, тъй като Литекс гостува с треньор Христо Стоичков. Ще помогна ли евентуалния ентусиазъм, който ще има по трибуните на вашия отбор? Първо на нас би ни помогнало и ни е помагало в това време, когато аз съм тренер и в годините назад. Публиката подкрепя отбора. Сега за отношението към Христо Стоичков не мога да коментирам. Би ни помогнало, ако ни подкрепят както до сега, а и повече. Смисъл да бъдат повече хора. Това е коментара ми за това проблем, ако има проблем. Други въпроси? Нова телевизия. След матча с Локомотив София споделихте, че има доста специалисти в кавички, които дават непрекъснато мнение около това, което ще се случи сега. Не. Нямам притеснение. Както виждате, ти специално препознали са дните. Няма драми. Трябва да кажа, аз с матча за матча с Локомотив София. Наистина неприятно е, че ни изравниха по такъв начин в последната минута. И ако не беше станало това нещо, и сме в момента с 7 победи, със сигурност аз и екипа ми и хората в клуба нямаше да мислим, че сме страхотни. Че нямаме работа пред нас, че сме свършили всичката работа за тези 3 месеца и половина или малко повече. Напротив, и с този гол, който можеше да не се допусне, ако бяхме, тъй като знаете, статично положение е 50 на 50. И без него ни знае, че имаме работа пред нас. Знаем и в началото на сезона, че нов тренер, доста нови хора, но поехме отговорно с аз и от Тонев и казваме, че се борим за титлата, макар че знаем, че сме по-назад от Лудогорец в момента. Но поехме тази отговорност. Както и продължават нещата и сме доста ограничени в някои наши опции за състав. Може би едни от така от състава, които се доближава до това, което може би, като гледаме нашата група, е близко до идеала. Е мачен и с Ботев, когато си беше и Станислав и с Ботев Пловдив, и Станислав и Гаджев в средата, Везел си беше в защита, въпреки че отсъстваха и Нуно Пинто и Рамос от титулярния състав. Така че знаем, че имаме доста работа, че за 4 месеца няма да успеем да се направи всичко, но макар че и казвам го и другото. Пред нас, в тази ситуация, в която дойдохме тук, ситуацията е така. Като поемеш отговор за кай, че се бориш с шампион, при нас ситуацията е първо да побеждаваме и да градим. В този ред. Не е обратното. Да градим и след 2 години да се борим, да се дадем някакъв срок или аванс. При нас е така. Да побеждаваме и да градим отбор. С тези ограничения имаме някои забавени в някои зони, особено в защита, но отговорността и ще се следваме целта, която сме си поставили. А
иначе целенасочен риск, да искаме да използвам. Не е вярвам. По-добре да не се. Това го каза, и както и преди малко ще се върна. С гола, който допуснахме, и пък не може да отидем в другата крайност, след като 6 по 5 ранен, пък да обесценим на труда на хората, на футболистите ми, тъй като знаете, че излезнаха, те самите излезнаха от тази трудна ситуация, в която се поставихме след Лига Европа. Никой друг не ми помага на терена в мачовете с Черноморец, всички, знаете, поредицата. Така че не е приятно да, нали, за тях. Каквото и да направим 5-6 минути допреди мача. Не вярвам да са целенасочени, но имам леки съмнения, но да не коментираме повече там тази тема. БНТ. Предвид напрежението в мачовете между Литекс и Левски, ще обърнете внимание на играчите ми на сектора изпълнението на Влади Гаджев в мачовете. Специално внимание. Ами, така е. Трябва да се обърнем. До сега сме нямали такива проблеми. След като коментирахме постъпките на Влади, ние трябва да кажем и друго, че трябваше и с 10 човека да търсим гола. Не, че не го търсихме, не, че да затрудни много Локомотив София, но можеше да се представим по друг начин и с 10 човека. И трябваше. Но не се обърна внимание на друго съдийско забравяне. Това е втори жълт картон на Кристиан Добрев. Това не се коментира постъпката на Гаджев са на момчето. Наистина се умира вината, да прие си вината, но мисля, че и другите 10, които останаха на терена, можеше да се представим по-добре. Но не вярвам, играем на нашия терен, не трябва да се подаваме на такива провокации. Литекс е отбор, който се опитва да играе в футбол, има някои млади момчета, така че това не е целта, да излезем и да играем. Канал 3. На фона на това, което казахте, в България сме свикнали да правим трагедии от един ранен. Не съм казал, че... Спокойно ли е сега всичко в съдържанието, както срещате вие нещата и доколко това расто повече напрежение или мотивация в нас във вашите футболисти? Ами вижте, футболистите ни с и без този гол си остават същите за мен и за ръководството. С Иво Тонев и с другите треньори коментирахме след мача, че може би в годините, във времето тук в Левски, един такъв резултат, не говорим за бриза загуба. Веднага следва се една поредица от преди се вкарва много напрежение и защо е той равен, както в случая равен, може и загуба. И оттам се следва една поредица от негативни резултати, които ние не трябва да го позволяваме. И затова казах, аз и на футболиста им казах, забележките си ги имаме, че не може да подхождаме така в една последната минута. Но пък с тая допусната грешка, те си остават същите хората, и като ако не беше влезнал гол, което казваме малко нелеп, нямаше да има тия полемики. Така че трябва да се предпазим от напрежението. Не сме правили трагедии, знаем, казах го преди малко, че знаем, че имаме доста неща да свършим. И трябва да влезем спокойно в матча и да играем. Нищо повече. БНР. Господин Илиев, кажете няколко думи за предстоящия съперник. Притеснява ли ви с нещо той? Защото Литекс традиционно е труден съперник на Левски. Това е така нещо, което ни ги познаваме и знаем, че тръгнаха без никакви цели. Което може да напредснява в случая е, че при тях няма да има напрежение. Преди че са повечето млади момчета и второ нямат цели, както предишни години. Понето не са афиширали и са по-освободени психологически за разлика от нас. Нали? Все пак трябва да излизаш, да побеждаваш през собствена публика на своя терен и да поддържаш близка дистанция до Лудогорец. Това е притеснението. Значи познаваме футболистите, имат качествени момчета, но пък има и футболисти в Левски, че трябва да излезнат също да покажат, че са футболисти на Левски. Дари, как? Как се усещате? Добре ли сте разузнали съперника, тъй като може би недаването на мачовете по телевизията малко ми е затрудняло тази гледна точка. Така не се напиват на очи футболистите, макар че треньорите ги виждате по друг начин нещата. Дори и на запис. Имахме възможност да два диска да видим на Литекс. Със сигурност и те са гледали наши мачове. Гледахме ги на живо. Разузнали сме ги, те казахме някакви, те са български футболисти, нямат някои чужденци, които, нали, да са неизвестни. Така че, макар че направиха един-два трансфера в последния момент. Лайфа. Въпрос в перспектива с
Сигурно се работи по селекцията в Litex, има футболисти, с които нееднократно се писа, че Левски има интерес. Ако в мача не правят впечатление, може ли Левски да отправи търка през зимата с тези футболисти? Да не коментираме може или не може. Това е когато ми дойде времето. В този мач специално няма да гледам доста тяхните футболисти спърво. И се надявам да гледам повече нашите. Ти се. По-специален е този мач за вас и отгледна точно на персоналния двубой с Крито Стоичко? Вече не, няма такова нещо. Също играхме миналата година с Берое, когато бях един на един, стана страхотен мач, така че надявам да стане също така хубав мач, но резултата да е за нас. Други въпроси, колеги, имате? Темата сигурно вече е доста тривиална, но все пак около поп нещо. Няма. Чакай. Ще, когато се върне, ако се разреши проблема, ще кажем какъв е. Просто наистина той трябва да си вреди проблема, иначе ако се върне, той е проблем, който ако е там, за да го реши. И ако не го реши, като се върне, не можем да го ползваме. Така че е нещо. Когато се превере и се засет нещата, ще кажем, не е чак така, но да не излизаме с някакво становище в момента. Това е проблем между него и менеджера. Канал 3. Последно за Litex, вкараха доста гола тук в последните 2-3 мача. Вие къде трябва да насочите повече вниманието си, ако това да не се случи същото и на Гирена, и вие да вкарате повече гола? Ами, най-важното е да, когато атакуваш повече, си по-малко си уязвим в защита, смисъл да държим толкова далече от нашето наказателно поле. Да сме компактни, което казах в мачовете, което искаме да постигнем компактност на отбора и то главно от подкрепата на атаката, от халфовете и защита. Там малко изоставяме, казах, не сме с това, което искаме да работим като идеал, нали, за 11-те, които започваме мачовете. Има много неща, които не са както, нали, искаме да футболистите не са на точните позиции, но там малко са нещата, които ни притесняват в някой начин. Така че най-важното е да се атакува и защита да е близо, да не се подаваме на опасни контратаки, а те ловечи имат хора, за да го направят. Да, Рикрат. Притеснява ли ви Георги Миланов, който е едно от най-нашумерите имена в националния отбор? Притеснявам, че противник ни е Litex следващия матч. Важен матч. Единствено това. Персонално със сигурност имат добри футболисти, както и ни, но не играят индивидуалности, играят отбор. Така че